Нов епизод с кафе и любимите ви покупки от магазина. Здравейте на всички и добре дошли обратно в моят канал. Аз съм Антонина, а в днешното видео ще ви покажа какво съм напазарувала. Както знаете, а пък ако сте нови в канала, няма как да знаете, но аз съм майка на 3 деца, ние сме 5-членно семейство и винаги при мен пазарите са доста гранде, най-вече защото нямам тази възможност всеки ден или през 2-3 дни да пазарувам, но понеже често получавам съобщения за колко дни ви стига този пазар, за една седмица стига. За всякого, точно една седмица и вече няма нищо. Даже понякога за банани хода всеки ден до магазина. Всичко се изяждам. Така че сега ще ви покажа какво съм взела интересно, мои любими продукти, които ще споделя. Също така трябва да подреда и организирам хладилника, защото честно казано малко така ми се стори вътре. Така че и това ще свърша. И отделно съм взела в Lidl, като цяло в Lidl има доста изкушения, но се въздържам, защото реално това са някакви полуфабрикати и не взимам такива. Но този път си взехме имени такива малки наденички, които са с бекон и кашкавал. Доядоха ми се. Сега малко не знам дали съжалявам, но ще ги направя в ерфрайера. Ще си направя една много любима, богата зелена салата, но ще я видите към края на видеото. Това е въпросната сладкарска извара, за която постоянно ви говоря. Реално за 100 грама тук имаме 110 калории, а да речем в маскарпонето може би са към 400 и нещо калории. Така че е доста по-ниско калорична, 6% масленост. Много от вас ми споделиха: Ани, аз не обичам извара. Хора, аз също не обичам извара. Не мога да кажа, че обичам извара, но тази е много финна, кремообразна и дори в десерти става чудесна. Например, тези дни направих на децата овесени бисквитки. Натроших една бисквитка, на 100 грама извара добавих една чайна лъжичка кленов сироп, все пак да подсълда самата извара, така че сложих от крема, малко ягодки, пак овесени бисквитки и така в чашка може би 3 слоя бисквитки и крем с кленов сироп и толкова много вкусно стана. Така че, както казвам на повечето, просто опитайте, нищо не губите. Лично аз тази сладкарска извара я купувам от Lidl, не знам дали по другите магазини я продават, но е възможно. У дома имаме страшно много чайове, даже сега ще ви покажа, само да мога да намеря другия, къде е. Когато го намеря, котидж сирене, даже започнахме да заместваме вместо крем за мазане за сандвичи, дори за децата, когато приготвяме, права с котидж сирене, т.е. вместо крем за намазване като тип Филаделфия, какъвто обикновено купуваме, използвам котидж сирене. Разбира се, понякога ни омръзва и отново си взимаме Филаделфия, но като цяло с котидж сиренето също така правя доста палачинки, общо взето такъв тип продукти. Тя е 23 грама протеин, пише. Както знаете, протеин е доста важен. Нали, не говорим тук само за отслабване, като цяло. Това са ми любимите чери домати, ако не знаете. Купила съм и една паста от Lidl, която също ще ви покажа. И смятам още за вечеря да направя децата паста с чери доматите и сирене. Много обичат. Филе Елена. Аз съм страшен фен на филе Елена. Не е нещо, което е толкова препоръчително за хора, които искат да влизат във форма като мен. Реално на 100 грама е 200 калории, което е доста добре. Мисля, че по принцип даже по-калорична. Може би тази, защото е по-изчистена. Една такава опаковка е 100 грама. Значи една такава опаковка е 200 калории. Т.е. ако си го разделим, например, с Миро, това прави по 100 калории към една хубава богата салата. Направо си е чудесна вечеря, ако питате мен. Миро избра ето това крънчи, не знам дали се води, мюсли се води, защото някои се водеха гранола. Това крънчи мюсли. Скоро не съм правила гранола, наистина постоянно казвам, ще направя домашна гранола, но не остава време. Но може да напишете отдолу в коментарите дали ви е интересно да видите такова видео, защото наистина ще направя тези дни и ако има интерес, с удоволствие ще снимам на видео. Взела съм на Meat Revolution ето тези гурме бургер от аржентински говежди рибай. Ето такива взимаме. Често казвам, и децата много ги харесват. Сега,
Знам, че Свети Валентин мина, но не трябва, дами, да чакаме само да е Свети Валентин или Денят на влюбените. Така че за днес съм планувала да направя една романтична вечеря. Да, ще бъде с паста и така нататък, но просто смятам десерта да бъде фондю. Имам фондю, имам и шоколад, така че ще направя шоколадово фондю. Няма да е от сирена. Ще сложа ягоди, боровинки, банан, може би ябълка, някакъв панишпанов блат дори мога да опека, така че за това си взех ето тези малки свещички. Не бих ви препоръчала по принцип да купувате такива свещи, защото надали са натурални от соев восък, но какво да се прави? Такива чайни няма как да намерите натурални. Знаете ли какво? В коментарите може да напишете на вас, обръзват ли ви тези видеа. По принцип знам, че много ги харесвате, но винаги имам едно такова вътрешно да не съм довтръснала и вече да ви е досъдило с тези пазари. А ако не сте, може да се възползвате от големите намаления на кулинарните ми книги. До сега не са намалени толкова много. Тук имаме малката пекарна и 60 нюанса по-здравословно, като благодарение на 60 нюанса и по-здравословно и изключителното така голям отзвук, който получи тази книга, ще гостувам в БНТ на 4 март в предаването 100% будни. Така че ако не забравите, може да ме гледате, ще се радвам, където ще си говорим като цяло за кулинарните ми книги и дори за моята лична трансформация. Така че възползвайте се, защото лека по лека книгите се изчерпват. В момента съм добавила невероятни бонуси, така че хвърлете едно око и на малката пекарна, защото и там имам големи изненади с книгата. Линк може да намерите отдолу под видеото в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Най-вероятно сега няма да издавам какво ще сготвя, така че гледайте ме по БНТ 100% будни. Това е сутрешният блог. Ще бъде празничен епизода. Подготвила съм нещо много вкусно и много интересно, така че със сигурност ще ви зарадвам и сетивата. И най-вероятно ще снимам и тази рецепта тук за канала, така че и ние да си я имаме, както се казва. Като цяло пазарът ми основно беше от плодове, зеленчуци и да, някои други дребни неща. Мога да кажа, че определено млечни продукти и меса не са ми толкова любими да купувам от Lidl, или то някои определени, не всички видове. Тук кафето мога да го съборя. Така, взела съм си краставички, този път бяха едни малко по-едри, меки, но какво да се прави? Тук имаме две големи чепки банани, аз ви казвам, просто у дома е страшно. Ако вашите деца не ядат плодове, мога да ви кажа, че много е вероятно и вие да не ядете всъщност плодове и затова децата да не. Все пак ние сме пример, така че начина по който ние се храним, съответно се хранят и нашите деца. Аз имам панер с плодове. Сега купих още един панер, който държа в хола, така че и даже той е на нивото на децата. И мога да ви кажа, че 2 пъти повече се ядат плодове, въпреки че и преди много се ядяха, сега още повече, просто защото това нещо им е постоянно пред очите. Най-вероятно, ако сложа кутия с бисквити, веднага ще изчезнат. Взела съм си карфьол, като всъщност смятам пастата. Тук е момента, ако не ме следвате в Instagram, то последвайте ме, защото там също качвам допълнителни рецепти. Ето сега пастата, която смятам да направя с сирена и чери домати, както ви казах, всъщност съдържа и карфьол. Карфьола е част от соса. Доста интересно и вкусно. Така че ето някъде тук ще може да видите инстаграма ми или просто отдолу под видеото. Взела съм чушки. Вчера си говорихме с децата и малкият точно това каза: леле, мамо, аз толкова много обичам чушки, и реших просто да му направя пълнени чушки с извара яйца и сирене. Така че тези дни и това ще сготвя. Знаете ли как избирам чушки? Може би да ви е смешно, но вижте сега. Ние сме 5 човека. Съответно смятам по 2 чушки на човек, реално 10 чушки. И така си купувам 10 чушки. Не знам вие как избирате чушките. Ще е интересно и забавно да напишете отдолу в коментарите, но лично аз по този начин преценявам колко чушки да взема, когато ще пълна чушки. Тук съм си взела цвекло, тъй като тези дни много обичам такъв тип салати. Зелена салата с моркови, цвекло. Имах цвекло от зимата, което ми беше останало в буркани, такъв тип консервирано, но честно казано вкуса е коренно различен. Определено сурово много повече ми харесва. Така че си взех сурово. Салатките лилави картофи бяха намалени на 4 нещо. Така че съм си взела от тях ето така 3
хубави големи салатки и картофа. Много ми харесват. Обикновено ги забърквам с зехтин, чесън, малко червен пипер, някоя друга подправка и слагам в ерфрайера, като раздрусвам на 180 градуса, пека горе-долу, не знам, 15 минути, наблюдавам до колкото искам така леко да станат и хрупкави. И са много вкусни. Честно казано, повече ми харесват и от батата, затова последно време си взимаме от лилавите, а не вече батати. Взела съм 2 пакета с репички, защото доста и репички хапваме в салатата. Така че гледам салатите да са ми по-богати. Даже и червен лук вече добавям преди не толкова. И лека по лека адаптирам и децата да свикват към лука, защото пресен ядат, обаче с другия още имаме проблеми. Продължаваме на тук. Взела съм една такава салата Argentina. Това ми е една от така любимите салати, да ви кажа. Не обикновено си я измивам и си я задължително през сушилника минавам. Като най-вероятно половината в едното хранене ще отиде, а другата просто с кухненска хартия и може би кутия или пликче, не съм преценила какво имам под ръка. Ще пребера в хладилника, защото определено на стайна температура бързо се спихва. Имам магдanoz и копър, знаете как го съхранявам в кутии изключително дълго време. Това ми е най-любимата салатка. Последно време ето такава хапваме. Тя се води Mix Baby салати. Те са пресни, неизмити, така че тях също минавам през мивката, разбира се, и в центрофугата. Си ги измивам. Да ви кажа, цяла зима ядохме айсберг и не мога вече. Не ми се яде айсберг. Така че минаваме на такива салатки и на зелени. Тук съм взела броколи. Ето го броколито. За изненада, може би на много така голям кръг от хора, децата ми много обичат броколи. Карфьол не чак толкова, но броколи страшно много харесват. Тук съм взела тиквички, тъй като имам едни тиквички, но смятам да ги запека във фурната и да ги направя като тип млечна салата. Тук съм си взела доматина клонка, отново заради по-малкият ми син, защото още преди, може би, не знам, няколко дена или седмица вече ще стане. Беше казал, мамо, много ми се доя от домати с песто и моцарела. И реших да взема. Тези са от Турция. Имаше едни домати, бяха, може би, 5,50, около 1 лев по-скъпи от тези. Идваха от Исландия. Аз дори не знаех, че там гледат домати. Всички знаем как се гледат тези домати оттам. Но на човек като му се дояде. Авокадото беше на 1,50, така че съм си взела 4 броя. Това е твърдичко и тъмън ще има време да се умеква, защото имам няколко броя, които са ми в хладилника. Тук имам ябълки, вижте, много добре изглеждат. Хубави златни, да, доста ароматни, той от тук се усеща. Тези ябълки са български, като имам едно размразено бутер тесто и много ми се искаше с ябълки, малко кафява захар, канела и да направя такива штрудели, като даже смятам да тествам да ги пека в ерфрайера, не във фурна, да видим какво ще се случи. Имам още 3 турби, а вече тук няма място. Ето как изглежда моят хладилник. Изключително много съм горда с него, защото това са рисунките на по-малките ми деца. И те също много се гордеят с това да си слагат рисунките. Тук, даже да ви кажа, голяма част от магнитите вече са изпочупени, но като цяло обичаме, когато ходим някъде, да си купуваме по магнитче за спомен. Сега да видим какво се случва и с хладилника. Голяма какафония, да ви кажа, така че лека по лека да организираме и подреждаме. Айде! Направо не знам откъде да започна. Може би не е века за начало да си взема парцал. И тук голяма част е до подреждане. Да видим сега. Това всъщност ще използвам до вечера за соса, а именно пакет с твърди сирена. Ето сега всъщност ще ви покажа магдanoza и копър как се съхранява в една обикновена пластмасова купа.
не го мия, защото наистина така се разваля по-бързо. Слагам кухненска хартия малко на дъното, слагам магданоза и копъра, като този копър в момента ми е на една седмица, както вижда абсолютно си е свеж, така че сега ще си го сложа всъщност в салатата. И отгоре слагам отново едно парче кухненска хартия и по този начин в хладилника, както виждате, за една седмица абсолютно не е мръднал. Знаете ли какво? Може би карфиола и броколито ще ги изкарам на стълбището, просто защото няма да има място. Все пак най-долния рафт си слагам тенджерите ви. Ма чакайте сега. Това ще се отида на мястото. Ето тук горе. Може да се сложа. Така или иначе карфиола днес ще го направя за пастата. Да ви кажа, този магданоз е буквално 2 пъти по-голям от този на метро. Дори копара. Доста са големи връзките. Ето как изглежда и вече позачистеният и... Да, може да изглежда толкова подреден, но просто е зареден вече хладилник. Месото няма да го замразявам. Ще си го сложа ето тук в фреш зоната, като както виждате имам изкарано пилешко, което тези дни също трябва да сготвя. Сложила съм си тук филенцата и от бургерите. Да продължаваме напред, защото е 12:45, а докато направя салата, опека наденичките, то си станало време за вечеря направо. А и както ви казах, днеска ми е нещо, общо взето, когато пазарувам, винаги така си приготвям и някои заготовки или гледам да вкарам някои неща, които са тръгнали да се развалят, но сега не бих казала, че имаме точно такъв случай, но да, всъщност взех си още тиквички, така че затова искам да направя и соуса с тиквичките. Трябва някои други неща да организирам. Тук съм си заделила цвеклото, тъй като смятам, знаете, то доста цапа, смятам просто на един път да си го рендосам в робота и трябва да го съхранявам обаче в стъклен съд. Това се оглеждам, че всъщност нямам стъклени купи под ръка. И в пластмаса сигурно няма да го сложа, защото просто ще ми отцвети всичко. Така че най-вероятно просто в някакъв буркан ще го съхранявам. Взех си една голяма тарелка боровинки. Изключително много обичам боровинки. И си представям отново да направя тези мои любими мъфини с овесени ядки и боровинки. Ако имате интерес към този тип рецепти, моля ви се споделете отдолу в коментарите и с радост ще споделям и с вас, тъй като са наистина много вкусни. Взела съм си един микс семена, тъй като много обичам буквално една щипка да добавям семена към салатите. Понякога използвам такъв микс семена, а друг път много обичам да запичам, даже в ерфрайера. Знаете ли, намокрям ядките и ги запичам в ерфрайера. Много по-лесно ми, отколкото да пускам котлона, тигани и така нататък. И така, измивам ги, слагам ги в... отцеждам ги от водата, слагам ги в ерфрайера и до златисто кафениково си запичам пекан, понякога орех. Сега съм взела и пекан и орех, така че мисля да ги миксирам. По принцип е хубаво сурови ядки, но честно казано последно време, както питах по този начин да запека ядките, толкова стават ни такива топли, хрупкави и вкусни, че така започнах да си правя. Взела съм за децата един такъв шампуан и душ гел. Не съм взимала, даже не знам дали някога всъщност съм взимала от Lidl. Няма да ви казвам колко хубаво уха е. Ако Барби трябва да има аромат, това е аромата на Барби. Не са много хубаво уха е. Взели сме един такъв пълнозърнен хляб, у дома само пълнозърнен хляб се хапва. Взела съм ето това кипърско сирене, точно така, халуми. Ето така изглежда. Както знаете, много обичам, освен млечни продукти, но много обичам салати с запечено сирене. Така, взела съм ето тази извара 9% масленост за чушките, така че ще миксирам извара с сирене. Взела съм си пресен лук, много хубав ароматен.
Тук имам моцарела, както ви казах, синът ми искаше домати с моцарела и песто. Взела съм и една такава голяма прясна моцарела. Както знаете, аз бях най-големият фен на рендосаната моцарела, но факт е, че е много по-добре да се купува прясна моцарела, просто защото другата съдържа някакви агенти, за да не слепва. И реално тя е доста хидратирана, така че въпреки, че ми е по-удобна, може би. Но да, сега не взимам вече от другата. Взела съм си едни кори за баница, като какво мислех? Да, може би мислех банички да направя и в Airfryer отново да запека, но това ще е по-натам. Миро си взе някаква паста, доколкото разбрах. Тя е автомобилна, беше на някаква промоция. Взела съм си ананас, който пише, че е без добавена захар. И ето ги любимите ми ядки, а именно пекана и орехите. Даже не знам, в един момент много обичах пекана, но май го преядох, защото започнаха доста да ми се хапват орехи. Така че сега мисля просто да ги миксирам двата вида ядки и да си ги добавям към любимите богати салати. Както виждате, постоянно ви говоря това за салатата, но е факт, че това е нещо, което си вкарах тази година в храненето, а именно не на всяко хранене, но наистина почти на всяко хранене да хапваме някаква салата. Яйца. Взела съм 3 такива картонени опаковки, като яйцата, които взимам вече, не знам, няколко месеца ще стана. Това са яйца от свободни кокошки и вече не взимам каквито е да е яйца. Честно казвам, последно време чух, попрочетох доста неща и така промених си в това отношение мисленето към яйцата и сега взимам само от свободни кокошки, които са гледани на свобода, а не в клетки. Взела съм си от това кисело мляко и друг път съм ви споделяла, доста го харесват децата, 3,8% масленост. Хелау продукт, не знам какво е това. От наше село се казва кисело мляко с каймак. Хубаво е млякото. Някаква тенденция се въвежда, което ми е доста интересно, да почват и другите производители на кисели млека да правят ето такива кофички от кисело мляко. Например, сега видях, че има на Верея. Да. И не го видях Миро, когато е взел тази Верея. Честно казвам, на Олимпус много повече харесвам прясното мляко и са много по-удобни опаковките, просто защото тази опаковка, макар и да е точно за нашето семейство, ми е супер неудобна за съхранение. Просто защото и въртичката ни е пълна с продукти. Сега не знам къде ще го нареда това. И често получавам коментари: Ани, къде събираш цялата тази храна? Не ме питайте, изключително трудно е. Не случайно Миро постоянно ми повтаря как трябва да си купуваме по-голям хладилник. Реално, когато купувахме този хладилник, даже мисля, че на марката LG, ако не се лъжа, си го взехме голям, доста по-широк е на фона на други хладилници. Не знам. Някакъв трикрилен. О боже, какво ми става. Трябва да си вземем. Взех си ето такива оризовки. Понякога, когато си хапнем, просто като тип десертче, намазвам. Ето сега, например, си взех. Това нещо го купих от Фантастико. То се води шамфастък крем, който е с стевия. Не е с захар. Не е това, което очаквах. Даже съдържа и нишесте, но в крайна сметка си го взех. Доста е кремообразно, нежно, но не е определено това, което ми се искаше да е. Честно казано, съм взимала такъв, то даже като тип тахан отново беше подсладено, аз даже не очаквах да е подсладено, от Одрин, Турция, и страшно много ми хареса, но наистина такъв тип продукт няма тук в България, за съжаление. Така, просто някой път една оризовка намазвам с този крем, който е от шамфастък, или пък просто слагам фъсъчено масло. Също така, не знам дали сте виждали този тип оризовка с фъсъчено масло, малко някакви ядки, най-често фъсъци слагат, разбира се, и се залива с шоколад и си става невероятен десерт, ако сте любители на сладкото, но пък вместо една вафла искате да хапнете нещо, което е по-здравословно. Горещо препоръчвам. Босилека ми е свършил, така че си взех сушен босилек и след малко ще си зареда бурканчето. И последните пъти, всеки път забравям, това наистина подправката, която най-малко се срещам за нея, именно за дафинов лист. Но вчера готвих винен кебаб и ми трябваше дафинов лист. Крайна сметка си го сготвих без дафиновия лист.
Тук съм си взела планински чай. Имаме доста видове чай, обаче не е такъв, който е по-подходящ за децата. Вчера буквално последният билков сложих, сега не знам, ето кой е другия. Това е един букет, който взехме и ето този планински, като цял такъв тип чай планински, лично аз много харесва. Съдържа мащерка, листа мента, стрък жълт кантарион и плод киселица. Даже тази киселица не съм чувала, но толкова обичам мащерка. Хайде сега да ви покажа и другите чайчета. Тук чистих тези дни, така че това е максимално почистено. Това горе ми е горелката с формичките за крем карамел. Ако беше тук синът ми, ще да кажа: мамо, направи, той много обича крем карамел. Сега съм си взела ето тези пуканки на Детелина. По принцип на тези от Метро пише, че царевицата не е ГМО, на тези на Детелина нищо не пише. Но това, което мога да ви кажа, е, че тази царевица на Детелина ми изглежда доста по-жълта и не знам защо, но създава някакво усещане в мен, че ще е по-вкусно. Зад царевицата имам доста видове салфетки, да ви кажа. Не знам колко, доста са модели, но най-вече част от тях използвам за декупаж за Великден. Ето този шоколад също мога да ви го препоръчам, ако искате някаква здравословна алтернатива, но пък не искате да приготвяте. Аз понякога също нямам под ръка, ми трябва нещо бързо за намазване и определено върши работа и да ви кажа, доста е вкусен. Тук имам най-различни пакетчета, даже не знам защо така са събрани. Тук какво имам? Някаква шипка. Това даже не знам. Мед и ваниля. Това е ройбос. Сега последно време пия този чай, който е зелен чай. Но да ви кажа, малко ми е не толкова приятен вкуса. И тук имам един лукум, който може би от миналата година Великден. Чакам този Великден. Нещо такова. Така че сега и тези ще нареда. И да видим какво има в последната турба, защото трябва и салата да се прави. Имам един пакет спанак. Те сега се го рекламираха, български спанак, така нататък, така че си взех. Така подкрепяте производителя, така както и когато си закупите моите книги, подкрепяте мен и това съдържание, което създавам за вас. Взела съм ето тази паста, Черони Алферето. Дурум вет паста. Добре. Ето така изглежда, така че казах ви, че смятам да направя паста и също смятам точно тази паста да приготвя. Хубава изглежда, вкусна ми изглежда. Взела съм ето такива спагети. Знаете ли защо? Не защото смятам да правя спагети, а защото ги използвам за фиде в супата. Реално, ако слагам фиде в супата, то просто се разварява, защото супата си я готва в мултикулкъра, но когато ползвам спагети, нямам този проблем. Така че да, супата правя не с фиде, а с спагети. Взела съм една ето такава плъшка шунка, просто защото ни трябваше някаква. А и честно да ви кажа, ми харесват и друг път съм взимала състава, нормалните неща, които съдържат този тип продукти. Взела съм два котлета, две опаковки с по два котлета, като на малките режеме половин котлет, тъй като им идва много. Така че тези дни ще хапваме и сьомга. Като цяло на всеки един пазар гледам да взимам сьомга. Миналия път си взехме дъгова пастърва, ако не се лъжа, се води филе. Много я харесват децата, но сьомга също доста харесва, така че гледаме да ги въртим, да ги смесваме. Ето това песто съм си взела, което да ви кажа също доста харесвам от дома, макар че ако не се лъжа съдържа картофено нечистено, най-вероятно да го сгъстява, но наистина е хубаво. Ако си мислите, че може да намерите босилек по това време, не можете. Взела съм един айвар, просто защото някакъв спомен ме озари като дете, как мама правеше айвар с яйца и ми се дояде. Реших да си взема, да си имам така, когато реша.
Взела съм една такава лютеница, като не мога да кажа, че я харесвам или пък бих ви я препоръчала, просто защото съдържаше царевично нишесте, но децата обичат. Да, реших да взема този път. И ето тези наденички. Това са грил наденички с бекон и кашкавал, които смятам да си направим с Мирослав за обяд. 1 часа е, сякаш огладнявам. Добра тактика е нещата, които са с по-кратък срок, въпреки че това хълми е до декември, но да се слагат във витричката и реално да ви бъдат под око, защото ако натикам някъде навътре в хладилника, със сигурност ще се развали, докато когато е в вратата, на всяко едно отваряне ме подсеща за себе си. В случая реших сега да не отварям моцарелата, може би до вечера, когато отворя, тъй като е двойна, другата част ще си прехвърля в купа, но за сега ето така ще ги оставя. Тук си съхранявам пастата. Ето и капачката. Изключително много удобно. Сега да видим дали ще ми се получи един номер. Ама аз съм една штура. Няма да видим. Готови ли сте? Стана бе, ето. Го бях правила скоро. Супер. Браво! Сега пътя на спагетите е доста дълъг, защото трябва да мине всички. Браво! Ето вече и готов микс от моркови и цветко. Не мога да повярвам, че се справих и успях всичко да организирам и да пребера, да подреда. Сега оставям да си направя лилавите картофи в ерфрайера, ще си опека наденичките, а през това време ще направя и салата, която ще ви покажа финално как ще изглежда. Защо са смачкани? Но исках да ви покажа последно време любимите ми бисквитки, които си купувам. Тези бисквити са без захар, съдържат подсладители. Много е важно да гледате, когато пише без захар, защото хванах едни бисквити в себе, които се водаха без захар, но реално съдържаха глюкозо-фруктозен сироп, което не го искам. Тоест, когато нещо пише, че е без захар, аз очаквам да съдържа като малитол или стевия някакъв подсладител, но не и фруктоза. Глюкозо-фруктозен сироп. Особено, така че четете етикетите внимателно. Това е тази марка Голон. Не съм сигурна дали така се произнася. Каза го ужасно, знам. Даже много турско ми звучеше. Даже синът ми, когато ги видя, каза: абе, мамо, това турски бисквити ли си? Аз казах: не, защото са испански. И всъщност от вас, доста хора от вас ми писаха, че тази марка е била испанска, което наистина ми изненада, просто звучат доста турски. Кажете отдолу в коментарите на вас как ви се струва, дали сте ги опитвали всъщност и дали ви харесват. Също така може да споделите за някоя друга марка. Тези аз за първи път си купих от Метро, след това от Била си ги купувам. Така, разсеях си изгубих мисълта. Така, купувала съм ги от Метро, купувала съм ги от Била. От СБА имаха само този вид, които са без глутен, но аз реално гледам да са без захар. Тези са овесени бисквити, затова съм ги взела. Тези отново са без захар, но не са овесени, просто са си бисквитки, които обаче съдържат черен шоколад. Вече направих една домашна бисквитена торта с тези бисквитки, които са овесените без захар и да ви кажа, много хубава става тортата, така че мога да ви препоръчам. Даже да ви кажа, реално една бисквитка е 57 калории, т.е. дори бих казала, че е доста ниско калорично, бихте си могли да си направите някакъв десерт и най-вече не говорим за ниско калорично, колкото за по-здравословно.
Така че да, като цяло избягвам пакетирани храни. Ако изключим ето тези, друго пакетирано не купувам. Или поне сега не се сеща. Може от време на време, не се вманиячавайте. Ето го вече и готовият обяд. Направих наденичките, като на Миро сложих 3, на мен реших да сложа 2. Имаме си вкусни сладки картофи, като сега много силно ми се дояде моят протеинов сос, но честно казано не ми се прави сега и сос. Просто искам да седна да се нахрана вече. Сложила съм тук микса от зелени салатки, имам репички, краставичка, зелен лук, морковите, цвеклото сложих. Сложила съм малко сирене рикота, микс ядки от орехи и пекан, като сега ще доразбъркам всъщност още хубаво и в тези по-дълбоки купички ще сервирам салатата, тъй като по-голямо количество салата, общо взето голямо количество салата хапваме и ще хапнем сладките картофи с наденчките. Няма да сервирам хляб, тъй като все пак имаме сладки картофи и със сигурност тази салата, дори само тя е достатъчно засищаща, но да. Това е нашият обяд. Надявам се да ви е харесал това видео, да ви е било приятно в моята компания. Ако е така, много ще се радвам да харесате видеоклипа. Напишете ми някакъв коментар, може някаква обратна препоръка, какво мислите за продуктите, които ви показах, за организацията, за обяда. Салатата е страхотна. Ако искате да виждате повече от мен толкова, все още не сте, абонирайте се за канала ми, активирайте и камбанката, за да получавате известия за всяко следващо видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Целувки, чао! До следващото вкусно и все така. Какво да? Интересно и полезно видео. Защо не? Останете на място, буквално замръзнете, защото интересните видеа първа започват. Няма да издавам.